А сега Атанас Кабов има много свободно пространство. По-бърз трябва да бъде преходът на Хебър. Атанас Кабов към Георги Никол. Това го остава ниско долу. Никол стреля. Хидеят Канкич спасява. В крайна сметка има и вдигнат флаг за засада. Карло Сухене. Сега Георги Никол подава към съотборник. Това е Ангел Бастунов, който влиза в наказателното поле. И стрел на Бастунов. Спасяване на Канкич. Добре смени посоката Ангел Бастунов. Николай Минков сякаш нещо заучено от домакините. Роберт Мазан се центрира в наказателното поле. Кабов сега. Ще стреля ли Кабов? Прави го Кабов. Хидеят Канкич спасява. И две ключови ситуации, в които Ботев успя да оцелее благодарение на своя страж. Много бързо домакините си връщат притежанието за съжаление на Станислав Генчев. Сега е стрел далечно разстояние. Ново спасяване на Канкич. Реши да стреля. Това пък още веднъж е изпълнението от страна на Георги Вълчев, който бе отразено от страна пък на Хидеят Канкич. Изразителен аванс за отбора на Любослав Пенев. Именно за това по този начин реагира Ханкич. Сега Ангел Бастунов е очи в очи с него. Шанс за Бастунов! И в крайна сметка топката не попада в мрежата. Добре успял Хене да продължи към Бастунов. Ханкич пък скъси ъгъла и дистанцията спрямо своя съперник. И в крайна сметка в последния възможен момент и с доза късмет. Архан Исуф ще бъде следващият вход на Любослав Пенев. Затова обаче след малко. Ето го и центрирането. Тъгови удар и стрел с глава на Георги Николов.